България ще продължи да допринася за общата сигурност на Европейския съюз. Министърът на вътрешните работи Даниел Митов откри конференция в София, посветена на пълноправното членство на страната в Шенген. Той обясни, че още от 2007 година държавата преминава през обстойни проверки и успешно покрива европейските технически изисквания. България е модернизирала управлението на границите си и прилага високи стандарти при контрола на миграционния поток. Според Даниел Митов, държавата вече активно участва в опазването на външните граници на Европа, като пълноправен член на Шенген. На форума по случай 40-та годишнина от Шенген, представители от Европейския съюз, съседни държави и неправителствени организации обсъдиха използването на дигитализация и изкуствен интелект за сигурността. Конференцията се осъществи с подкрепата на Европейски инструмент за управление на границите и визовата политика в периода от 2021 до 2027 година.